Давай. Здравейте, утре ще има фен среща и вижте какъв як плакат направихме с Сибел. Така. Здравейте и от мен. Напиши удивителен знак и тук. Утре ще имаме фен среща. Трябваше да бъде в събота, обаче ние я отменихме. Затова утре ще бъде. Сега правим плакат. Вчера направихме 16 листове за хората да видят. Как би бяха 50? Ми да, 50 Нещо се обърка. 50 листове направихме, не ни стигна много времето. Здравейте. И за това. Защо направих снимка, бе?